Подреждането става в следната последователност: бяло-оранжево, оранжево, бяло-зелено, синьо, бяло-синьо, зелено, бяло-кафяво и кафяво. След това подрязваме кабелчетата на дължина малко по-къса от тази на буксата. При вкарването на кабелите буксата се гледна по следния начин. И като ги вкарате, проверявате дали подредбата е правилна. След като сме се уверили, че подредбата ни е правилна и всичко е наред, взимаме клещите и поставяме буксата в мястото за кримпане. Стискаме клещите и готово! Буксата вече е фиксирана за кабела и имаме един готов RG45 конектор.